Редовните ми последователи може да са забелязали, че в последните няколко месеца изчезнах тотално почти от интернет. Но това не е случайно. Значи, първото най-важно нещо, което успяхме да направим тази година, е да направим първите напреднали преходи, които ходим на път за 3 дни, спим на палатки, ходим покрай морето, скалите и е супер яко. Но това не беше единственото нещо. Нали, трябва да има нещо, с което да ви забавлявам. И успях да взема още много животни. Скоро и тях ще ви ги покажа, но исках първо да се понауча малко как да се гледат всичките. И така, има нови коне, нови животни, нови преходи и всичките млади кончета се родиха и са живи и здрави, кучетата са окей и всички са окей. Така че да, изчезнахме, но това не е за винаги и това не е защото не предстоят още много супер интересни неща, за които ще ви разкажа след като свърши този преход, защото е хаос.